Ще се изненадате ли, ако ви кажа, че начинът, по който избираме вино, разкрива много за нашата личност. Точно това ще изследваме на 14 септември с доктор Али Феник. Чудихме се как да представим концепцията за червени и зелени флагове по по-различен начин. И ето, винена дегустация. Защото помислете, когато имате няколко различни вина пред себе си, как избирате? По цвета, по аромата, по цената или просто посягате към вече предпочитано и познато? Ще дегустираме 4 различни вина, всяко символизиращо различен тип избор. И доктор Феник ще ни обясни психологията зад всеки избор. Нали звучи интересно и вкусно? Мястото е Wine Generator на 14 септември вечерта. Заповядайте. На здраве!